Здравейте! Сега искам да ви покажа резидбата на една нормално плододаваща ябълка, която всяка година има плод. Каква е целта на тази резидба? Целта е да я орежем така, че да бъде достатъчно натоварена. Ако е претоварена, ще бъдат много и дребни плодове. Няма да имат търговски вид, може да не озреят, няма да бъдат сладки. Затова ние сега ще режем клончета, листни пъпки, плодни пъпки, за да се опитаме да оптимизираме плода. Да имаме хубав, едър плод. Освен това, ако тая година я остава неорязана, тя ще се претовари с плод, следващата година ще бъде празна и ще стане едно набягване с лакомци. Тук вече имаме малко лакомци, което е присъщо за ябълки, които раждат всяка година. Първо трябва да се осъществим, да си направим просветление на ябълката, за да имаме достъп до центъра и започваме с голямата ножица. Махаме и такива, които са растящи нагоре. Ето вече спокойно мога да влизам вътре, да режа тези и тези дръвчета. Също трябва да го направим още от една страна. Аз съм си избрал от тук. Затова пак с голямата ножица, за по-бързо. Махам и тези, които пречат. И имаме за цел пак да можем да влизаме отвътре, да берем, да пръскаме и така нататък. Тези високо растящите ги махаме. И сега вече можем да почнем една финна резидба с малката ножичка. Режем дебело клонче, странично клонче. Тук имаме приплитане. Режем, за да има плод. Ето тук. Това, както знаете, се реже винаги нагоре и насам. Или дебелото клонче завършва с едно надясно. Това стърчи нагоре. Леко ще го отрежа тук, за да може да прави разклонения. Клонче голямо. Ето виждате, една, две, три, четири, пет. Това са плодни пъпки. По такъв начин аз разтоварвам дървото. И не ми е жал. Да погледнем това клонче. Първо махаме това, дето се търка в него. И тук да ви покажа примера какво става, когато клонът е хоризонтален. При хоризонтален клон имаме плодна, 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 плодна пъпка. При тия вертикалните само листни, едни гладки. При този лакомец, ето го и той, който е, нямаме нито една плодна пъпка. Това е една гола пръчка, която няма никаква плодна пъпка. Така, за това клонче, което е до тук хоризонталното, казахме, че имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тук трябва да нависнат едни 50 ябълки, така че ние ще го първо ще махнем лакомците и след това ще го скъсим поне наполовина. След което аз ще дойда през лятото, началото на лято и ще го прореда. Тук виждате едно също клонче, което е пълно. Трябва да се просветли първо. Ето, тук просветлявам. Тук режем на тая плодна пъпка. Тук имаме странично клонче, пак са доста плодните пъпки. Но казах ви, че аз идвам след това и дорязвам. Гледаш ли минути? След като отрязахме, тук това е едно клонче, което е, виждате нагоре няма плодни пъпки, тук надолу има разстояние пак на 5,5,
са 1, 2, 3, 4, 7, 8, 10. Режим половината, за да не бъде претоварено дървото. По същия начин и тук. Виждате, хубаво, че се влиза вътре и може да се реже. Идваме вече на другия клон. Когато дървото е нормално и всяка година ражда, много лесно се реже. Ето. От това половината махаме, от това половината махаме. Тук оставяме листно. Листно. Листна пъпка оставяме, от която ще порасне клонче. Това го махаме. Режем това връхче. По същия начин това е едно голо клонче, но от него ще изреснат други филищчета през лятото. Това е високото. Го режем така. Пак виждате, че ето, върви насам и надолу. Първо, че това е странично клонче. Второ, че освен плуза тук, който ще уведе дървото, ще има и нови листни пъпки. Ето, тук е едно дълго пак клонче. Пак го режем дори повече от половината. Махаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, по 5, 40 ябълки ще да има тук. Остарелите плодни клончета също ги махаме. И ви казах, целта е хем да има много плод, хем за следващата година да има нови филизи, които да заложат нов плод. Това тук се търка. Режем го. Това стърчи нагоре. Режем го. Тези са дечки, които стърчат нагоре. Затова насам и насам. Отсам винаги гледате да бъде настрани. От тази педя с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 плодни пъпки махаме половината. По същия начин и тук. Погледнете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 по 5, 50 ябълки биха станали от тук. Затова половината го махаме. Чистим, гледаме да бъде просветлено. Просто гледаме плода да бъде разположен равномерно и да има слънце за всяки плод, за всяка ябълка, защото ако ги оставим така зашумени, те ще бъдат без цвят, без аромат и без сладост. Да починем. И при всяко минаване и оглеждане ние виждаме, че има допълнително места за рязане. Ето тук в центъра, примерно, тези клончета трябва да се махнат. Това някак си е накриво, маха се. Това тук също. Тук имаме, пак ви казах, едно хоризонтално с къси плодни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Режем го половината. Това също го режем. И това е принципът на рязане. Тези двата клона ви показах как се урязаха. Ако трябва да режа цялото дърво, ще отиде още 20 минути. Затова аз спирам, като вие ще продължите, ако имате по-голямо дърво, на същия принцип. Желая ви успех, абонирайте се за моя канал и поставете знака ОК.